Съзнанието не е нещо, което притежаваме. То е самата тъкан на съществуването. Ако искате да говорите за технология на съзнанието, това означава да създадете условия, в които всяко човешко същество да израсне отвъд ограниченията на ума и тялото си. Всяко страдание, всяко безпокойство произлизат от ограниченията на това, което наричаме аз. Когато съзнанието разцъфне, тези граници се разтварят. В индуистката философия и будистката традиция пътят към добруване винаги е бил ясно очертан, не чрез натрупване на външни постижения, а чрез вътрешна трансформация. Будда казваше: вашият ум е всичко, ставате това, което мислите. Разбирането на съзнанието през призмата на квантовите полета ни дава нов поглед. Всичко е взаимосвързано, няма изолирани частици, има само поле от потенциал, от което всичко възниква. По същия начин и вашето съзнание не е изолирано, то е едно с Вселената. Ако преживеете това, вие естествено ще живеете в хармония. Технологията на съзнанието е просто метод за овладяване на тези вътрешни сили. Йога, медитация, дълбокото осъзнаване – това са начините, чрез които можем да усъвършенстваме собственото си съществуване. Представете си свят, в който всеки човек владее своя вътрешен свят. Тогава естествено ще се погрижим за външния свят. Няма да има нужда от морални правила, закони или догми, защото осъзнатото същество естествено ще бъде състрадателно и отговорно. Развитието на съзнанието не е лукс, то е необходимост и най-висша технология, която човечеството трябва да овладее, за да осигури своето оцеляване и процъфтяване. Тогава животът се превръща от битка за оцеляване в празник на безкрайните възможности.